За пореден път новината беше същата и не знам защо, на няколко пъти ни се наложи да я пуснем, защото я казаха различни източници, но новината не се беше променяла сигурно до края на тази сага. Малко беше в сферата на фантазиите, честно казвам. Но, каква беше новината? Неймар има желание да се завърне в Барселона. Това е покрай това, че ПСЖ не го искат, феновете не го долюбват и той иска да се върне и отново да бъде в един от най-големите отбори и да пише история на 31 годишна възраст. Все още има шанс да направи нещо значимо. Нека не забравяме, че Роналдо, примерно, спечели голяма част от своите златни топки след 30 годишна възраст. Неймар искаше да се хване за последният клон и да спаси кариерата си, защото той има статистиките, но няма значимите резултати. Какво стана? Жерар Ромеро избухна вечерта с тази новина, че Неймар иска да се върне и че от клуба, голяма част от хората в клуба са за той да се върне, особено Жоан Лапорта, който естествено ще гледа на тази сделка като нещо, което ще е полезно за мърчандайзинга, защото всички знаем, че ако дойде Неймар, примерно, и му се даде един номер 10, ще се пръснат магазините от продажби и Барса много ще спечели, особено в един сезон, в който Монджуик е стадиона, а той е с двойно по-малък капацитет. И голяма част от Барселона бяха за този трансфер да се случи. Хора от щаба на Шави бяха за този трансфер да се случи, но самият Шави Ернандес каза не на тази операция. Камене? Аз съм напълно съгласен с Шави за тази операция и ще ви кажа защо. Това го обсъждахме и на Before Party-то на Tiki-Taka Cast в TikTok. Шави е бил в една съблекалня с Неймар като футболист, бил му е съотборник. Знае, че Неймар е страхотен футболист, но също така знае, че Неймар може да бъде леке. Знае, че Неймар, след като си тръгна от Барселона от към професионализъм, той така и така не беше на много високо ниво, но е спаднал много сериозно. Знае, че може да завлече някой друг от съблекалната с него, някой от по-младите хора. Знае, че не може да му се има доверие. Знае, че винаги около рождения ден на сестра му се контузва. Това е футболист, който е много рисков, за много пари и чисто спортно няма какво толкова ти донесе, което да не може да ти го донесе и някой друг по-добър, по-млад и по-мотивиран състезател от Неймар. И най-малкото по-професионален състезател от Неймар. Така че аз съм напълно съгласен с това Барселона и Шави по-скоро да кажат не на трансфера на Неймар. Може, между другото, докато си говорим с Фифо, може да напишете едно да или не за Неймар в коментарите също така, за да разберем и вие какво мислите, дали искахте Неймар да дойде или по-скоро не. Това, което исках да кажа е нещо, което с брат ми си говорихме, той също е гостувал в Tiki-Taka Cast. Ако се замислим, имаме някаква носталгия към Неймар, но в последния му сезон хората, които са гледали всички мачове на Неймар, могат да кажат, че той се отличи срещу ПСЖ и то в края на мача. Иначе цял сезон, да не казвам, Арда Туран, когато го пускаха, беше по-стабилен, правеше повече. Неймар беше в една за пореден път морална дупка. Меси трябваше пак да му отстъпва дуспи, за да му се вдига самочувствието. Знаете, това е като цяло голяма част от престоя на Неймар в Барселона. Меси да отстъпва дуспи и да губи битки за златни обувки срещу Роналдо. Така че последният сезон на Неймар не беше много силен. Не можем да кажем същото за миналите 3, но Неймар не е направил чак толкова много. Не е направил чак толкова много и тази носталгия може би е от едни времена, които наистина бяха доста по-силни и около Неймар имаше много класни играчи с доста силни характери, да не казвам с голямо сърце, подхождаха в ситуациите, защото Неймар беше млад, Меси, Суарес много му помагаха, а Неймар не се промени от тогава. Презентираме и започваме така. Да, продължаваме с Неймар. Да, Фабрицио си го обяви. За 2 години е договора. Оттам пък излезна това, че Неймар иска 2025, като мисля, че договора в Ал-Хилал да се върне. Но това не е толкова интересно. По-интересно е да видим всъщност какви са малките клаузи в договора, които за нас, по-нормалните хора, съвсем не са малки. Абсолютно. Започваме с 100 милионната заплата на Неймар годишно.
Само да спомена, че ПСЖ получиха малко по-малко от 100 милиона, затова те предпочитаха да го дадат на Ал Хилал, защото опцията, ако Неймар можеше да се присъедини към Барселона, беше да се прекрати неговия договор, което не устройва Пари Сен Жермен, които и без това в момента Мбапе ги изтържа там с някакви клаузи по 40 милиона за лоялност. Така де, 100 милиона заплата, забележете, къща с 25 спауни. 25 спауни. Може би ще покани цялата рода от Бразилия в тази къща да живее. Да, нищо чудно. Да. Какво има още камене в тази клауза? Има басейн с размери 40 на 10 метра и 3 сауни. Wow. Има 5 човека, които ще са му общо взето прислужници в къщата. Full time, т.е. 24/7 те ще живеят в тази къща. Да. С него, с тези 25 стаи. Подаряват му директно Bentley Continental GT, Aston Martin DBX, Lamborghini Huracan, или Lamborghini по-скоро Huracan, 24/7 шофьор за него, всички сметки за хотели, ресторанти и други услуги в почивните му дни ще бъдат изпратени на клуба, за да бъдат платени. Частен самолет и 500 000 евро за всеки пост в социалните мрежи, с който промотира Саудитска Арабия. Той виж какво нещо е. Той даже, те ще му плащат сметките в почивните дни. Той даже ще получава тия пари и той няма да знае какво да ги прави, защото няма да може да ги изхарчи, защото клуба ще му плащат и това. Той си купува само капризи, защото те ще му поддържат храната. Но искам само да видиш отдолу това, което аз казах по-рано в подкаста. И си мислите, че играчите, или че той, по-скоро Неймар, е отишъл за да играе в една лига с Роналдо. Не, той въобще няма да има шофьор 24 часа и няма да му подарят 3 брутални коли, няма да има огромен басейн с 3 сауни и 25 спални. Не за това отишъл. Не, нито всички други. И последният трансфер, ако не се лъжа, наскоро гледах, е Боно. Боно, да. Който също май отива в Ал Хилал, нали? И той отива в Ал Хилал, те имат също много стабилен състав. Правят, ама пак с някакви играчи, примерно Боно, Малком, Неймар. Да. Все играчи, които са добри, ама... А в същото време хора, представяте ли си какво им е, примерно на хора, които са, да кажем, някакви ветерани на Ал Хилал, дето от 10 години играят в Ал Хилал, дето са им плащали по $50 и пакетче солети на месец и изведнъж идват Кристиано, Неймар така и получават някакви бати сумите, а те живеят в някоя барака с 3 кози на шейха. За бати гадното. И сега вече, окончателно, месец по-късно мога да кажа с ръка на сърцето. Разбирам решението на Меси. Той си живее живота там. Не е такава абсолютна изгъзица, каквато е в Саудитска Арабия, но му е кеф. Той сега там ще строи някаква огромна къща. Играе уникално, вкарва голове на корем, ще да кажа, на поразия и си играе със своите любими старчета от Барселона. Ето това е живота. Абсолютно. Така че